Тия 3-4 хиляди коня, кой ги храни, кой ги пои тази сутрин, бе? Гледай какво става, бе? Гледай какво става? Днеска ще карат едни на серес, ама само топалки. Гледай какво пише тука. Ти да видиш. Бате, бате, имаш конкуренция. Едно жълто. Ама бате, бате, ние ще ги изненадаме с този надпис. Какви са тия бури, бе? Бури, бури, виждали ли сте бури? Бате, бате, бате. Е, това е. Бате, бате, како, како. Отиваме да видим какво ще стане. Че си оправям веждите, че е много важно. Намираме се в момента на пистата на Серес и гледайте какво става. Всичките ги редат за снимка. Е, това е. Да те гримират, да те напудрат, да ти сложат мигли, джуки, силикони, всичко е това е. Бате, бате, чувствам се не като дете в между играчки, ами не знам къде се чувствам. Искам да видите какво се случва. Това са най-яките коли на България и Гърция, събрани на куп. Това са над 60 автомобила. Гледай какво става. Над 30 000 конски сили има на тая писта. 30 000 коня. Кой ги храни, кой ги пои ти ако не бе? Кво ги правиш бе? И кой може да им дава газ? Ти представиш ли тука да те остатят, така мога ги караш. Как ще ги караш, врати, ще умреш от кем бе? Ти не знаеш коя да се качиш. В Ферарито ли, в другото Ферари, в Поршето ли, в Аудито ли, в Хикс петицата ли? Гледай какво става. Майко Боже, откуда? Гледай, така вече. Ферари червен, Лотус, Порше, СЛ. Гледай ти. Майко, брешката бе. Не, не, пази ремък, пази ремък. Ева, бричка, бричка, бричка. То от бричка бе, лъже. Венец. Е го организатора. Бягам, бягам, бягам. Хей, две мадами, най-хуйте мадами в акваста. Газ! Ферари, бате, червено. Добре. Ръкавици, каска, пожарогасител. Така е ред. Е, Росмица, Порше. Бате, бате. GTO. GTO, Италия. Ламбо. Дестини, не са ли какъв цвят? Мерцедес четвърта. GTS. Срещу! Какво става бе? Тия се видеха, сигурно са братя камерите. Тога, колко милиона мухи са умрели, а? Ферари, бате, бате. Днеска ще пелтеча, ще запетвам, ще се обърквам, ще говоря глупости, защото отново се намираме на Серес. И днеска е Race Track Experience. Прави се от Speed Sector и отида дет прав премиум ралито. Абе, дет се казва, най-скъпите коли днеска са тука от Гърция и от България. Ще видим какви времена ще се дават. Леле, бате, бате, истинско Ферари. 355 GTS. Истинското Ферари за мен е това. Като се отвори вратата, такъв канал има, все едно нещо му липсва. Толкова е яко. На всичкото отгоре е и тарга. Бате, бате, яко, яко. Иначе, насякъде си пише Fiat. В бокса са подредили лотосчета. Лотосът с какво е известен? С малкото си килограми, с най-големата си мощност, обаче с това, че бие всички видове времена. Леко-леко свалям осебиланчето като от Формула 1. Впечатляващо. Килата, килата майка. Хората са го казали още едно време. Килата майка. Имаме и по-силен лотос, XC6. Сега ще стартира и зад него Ферарито. И кой излиза? Красавеца! Ламборджини Хуракан, абсолютен самолет, вътре с табла, дигитали,
абсолютен самолет. Волана с толкова копчета ощипан, че деца вика, ако трябва да си преметнеш, мислеш си натиснеш нещо да си тръгне само. Това е модела, който ще се опита да замести Галардото доста успешно, доста красиво и доста бързо. Бате, бате, как гърмът. Бате, бате, как гърмът, направо не е истина, бе. Настръхваш. Козинката настръхна. Дедото с Ферарито е много сериозен, има много сериозна каска и винаги се опитва да сгази оператора. Не знам що се получава. Интересното е, че Ферарита, модените, са почти на равен брой с М2-ките. Всички карат М2-ки. М2-ката е като картинг. Тук, където се обърнеш, М2-ка черна, М2-ка графит, къса и раздута и широка. Тройка битурбо. Бате, бате, това е положението. Ще си призная, М4-ката е много красива, ама М2-та по-ми хареса. Малко излобно. Ферари 4x4. Бая е голямо, огромно си е направо. Искам да го видите. 4 местно Ферари, 4x4, обаче като дигна определена скорост и се изключва мост. Не мога да е 4x4 постоянно. Ама дед се вика, зима, лете караш. Сезонен автомобил. Ферарито си е Ферари. Интересно изглежда отвътре, такова едно особено салона, седалките, страшна работа. Айде да ходим да видим едно наше българче, така измежду скъпотиите се е наредил с една топалка и доста добре ги жъга. А, нема седалка. И аз сега къде ще седна, бе, врачет? Ще ти дам една касетка или една джанта. Опа! Е, така ще седна малко. Айде. Как се казваш? Николай, да кажем се на хора. Казвам, приятно ми е. Ти кой беше? Аз съм Фивката от Слатина. Бате, бате или како-како? Да, како-како. Гледам времената, си ги поснал. Как вървиме днеска? Не. Що? Докато загряхме гумите и ни дигнаха жълт флаг. Демек ще излизате, да не давате газ. Демек нещо стана, но не ни информираха какво. Добре, де, ти сега тук си се наредил с тия топалки, а най-интересно е, че ги подбиваш от време на време. Много рядко, обаче с... обаче с мерак. И добре, тия сега Поршета тук, това, ова, и какво викат, като вият времената? Почват леко за... да се притеснят. Добре, специално ли е нещо? Те ще кажат и това Subaru сигурно 1000 коня. Колко коня е колата с момента? Фабрично е 300 коня. В момента не знам колко е, тъй като има леки подобрения. Да кажем, около 400. Най-ти. Трудна работа. Ще се опитаме... да порабиеш тук мене, кой е Поршет. Да им докажем, че имаме място и при тях. Айде, ще гледам. Успех и на тебе. Чакай да излезем. Опа! А какво викаш? Да не ни се метна нашата партия с курвета? Или не? Знаме някакъв оранжев курвет. Да, да. Какво стана? Ми седи там на средата на правата. Ааа! И пак, драми! Кво? Що? Ремък. Да обясниме на хората. Това е 500 коня. А курвета на Стефан е 500 коня с суперчарджер към 700 коня. Обаче нещо толкова е силен, че си къса ремъка. Дете се вика, хапе си каишката. Хапе си каишката, бе! А добре, то какво трябва? Са само един ремък? Само един ремък, инструменти и някой знае, който знае какво прави. Добре, сега ще гледам. А кой ще донесе части? Имаме в колата. Имаме резервен ремък? Имаме всичко резервно, бе. Той се е подготвил, бе. Корвета пристига. Всъщност виждате ли какво се оказва? Че като я направиш много силна и то не мотора, а ремъка не устиска. Оригинален, пратен специално. Основният проблем е, че ZO6 7 литра атмосферен е 510 кони и той не излиза с суперчарджер. Има допълнителен кит, който предлагат американците и тази кола е супер рядка, много малко бройки има в света.
Тази е с чарджър и отива над 680 коня, дори е по-силно от ZR единицата, която е около 640. Тук проблема е, че толкова много сила има, че обтегача се е предал. Ремъка на чарджера така го е натиснал, че е превъртял. Сега ще го направят и ще дава газ. Адамо. Здрасти, Филип съм аз, как се кажеш? Пламен. Пламен е, я да ни разкажеш сега за една от, не, една ми най-интересната кола на пистата. Казвай как се казва, какво е това, има хора, които не знаят, не са виждали, мисля си, че е някакъв ретро автомобил. Шелби Кобра, собственика на колата е най-добрият приятел. С какъв двигател е, коя година е произведена? Аз съм декстеня. 69-та година. Истинска Кобра, това не е реплика. Това е за какво Кобра, не? Томотерин е оригинал. Топлесио и не реплика. Само двигател е оригинал. Цялата кола вънка си. Друга... С какъв мотор е? Томотерин е Ford SR27 Мадеменьо. Ford 47 с манта. Тук всъщност най-интересното нещо е килограмите и мощността. С колко колко килограма е? Мине бери по 720. 720 килограма. Какво ще е аналогът? Автофора и то SR, то модер или 5.15? SR 550 коня. 550 коня на около 800 кг. Кажи му, че искам да му стисна ръката, защото трябва да си истински мъж, за да мога да я караш. Добрата стара гъба отгоре, с огромните карбуратори, които наливат тук литри бензини. Елементарно е направено и просто трябва наистина да имаш сериозни гащи това нещо да го управляваш, защото няма тракшн контроли. 800 кила, 500 коня. Като седнеш вътре си надолу на асфалта. Като седнеш вътре си на асфалта и няма друго какво да видиш. Даже седалките са леко завъртени навънка, за да може да мине целият тунел. Часовници за гориво, за температура и три педала да даваш газ. Яката работа. Бате, бате. Много е важно, когато слизаш от автомобила, да си пазиш кръчета, защото обикновено е такива петна винаги имаш с големи клюшки и винаги се познава, че имаш такъв автомобил, ако не си му свикнал. Тук интересното, което ще видим, е не толкова външния вид на Поршето, а всъщност мощността. Колко конски сили е в момента? В момента е на бари 2 работи и е 700. По принцип работят на бари 2 половина и е 1300 коня. 1300 конски да. Сили. А това нещо къде е правено? В Германия или в Гърция? Това нещо е правено долу в Гърция, от нас. О, да. 1300 конски сили. Вие всъщност имате гараж, който гараж, го автомобили. Да. Как се казва гаража? Каридис. Каридис. Каридис Auto Power. В? Атина. В Атина. Извинявайте от Рюв, ама може да дойдете да видите някои неща. 1300 на задно предаване. Family Car. В Family Class мога да си карат без проблем. Адски сериозен автомобил и наистина трябва да имаш истински майсторски умения това нещо да го управляваш. 800 кила, 6-700 коня. Страшно е. И си отвънка, нямаш никакви защити, никакви електроники, абсолютно нищо. Истински мъж зад вулана. Бате, бате. Е, това е бате, бате всъщност. Цялото това мероприятие се организира от Speed Sector и от Premium Rally. Е, от тия готини мадами и от Адаша, от Фивката. Какво става Фивка? Всичко наред ли? Ами, ще стане, бе, няма страшно. За коя първа година го правите? Такъв тип формат, честно казвам, за втора. Добре, а като се умешат българи и гърци, слушат ли? Да. Значи, хубави... един грък и един българин да говори, слушат, няма проблем. Хубави, хубави коли, хубави жени и добри правила. И слушат всички. Е, виж как ги знаеш. Опа, вече да даже Мерцедес е и малко леко опа това мова. Пипнава е некъде гуми. Или с някоя друга кола се е пипна. Да, по-скоро. С гума в гума. Станало малко. И това само на време, преси си ако имаш състезание. А тия формулки дед пристигат? Това са на университети, такива, които се разработват такива болиди. И кара тук. Да. Ние българите имаме такъв.
Имате, да, технически. Здравей, бе. Чай, че аз като видя камера и се стресирам, моля те, нека да ги брифнеш. Айде, те нали идват? Айде, ала, направи ни брифинг. Ще ги оставя си работят много добри. Само брифинги, брат. Дайте газ, бе, стигат си обяснения. Се оказва, че е най-добро време дава хуракана, зеления. Как прави нещата? Явно хем ги кара, хем дава газ. Porsche 911 Turbo в момента го дават за един от най-добрите автомобили в света. Уникална автоматична скоростна кутия. Затова, дет се казва, само пускай на директна спорт и си давай гъщица. Кайманче. Дед биоложки за подценяване, не за подценяване. Искам да видите гумите, като дигнат температура, стават като дъвка и лепат абсолютно всичко. Много е важна температурата за гумите. Тук се кара с сликове и полусликове. Те се оказва, че всичките са ми любимци тук, бе. Много се колебая между американеца и GTR-а. Ежедневния GTR и ежедневния Corvette. Би универсален автомобил, защото му огромен багажник, а това универсален автомобил, защото е 4 местен с багажник. И 4 по 4. Кво стана? Оказва се, че обтегача на ремъка е... хлабав. Заклинил, не е хлабав. Заклинил, а ремъка е малко по-къс на колата. И благодарение на това обтегача заклинил ремъка паднал. Свалихме ролката, отидохме в... намерихме магазин за авточастия в Серес с много любезна продавачка, която говореше български. Ева, намерихме ролка с по-малък диаметър. Сложихме, по този начин компенсирахме дължината на ремъка, наместихме нещата в момента, мисля, че колата е бомбон. Ма гледам, че един гръцки инженер от формулата чака да ви помага. Как бе, ти е нормален ли си? Ми казва, че съм мега механик, той не знае, че нямам връзка с това. Той не знае, че сме от бричка.com просто. Всъщност бричка.com леко ремонтира корвета с тия две, не, леко, с тия две инструмента. Не, колата да си имаме малко. И са работи. Всъщност винаги има драма в колите около мене. Обаче хубавото е, че не трябва да се отказваш винаги. Пробваш, ремонтираш и ето че става. Дет се вика е така штрак, то не че кой знае какво е станало, ама не може да се забавляш. А се забавляш. Какво става сега, как рим е с времената? Подобряваме ги, но сме далеко от истина. Що така? Защото съм карал веднъж. Днеска нещо с тия снимки. Нещо с тия. Тия като мен, дето постоянно нещо да те снимат, е така води, няма каране. Абе досадници, обаче какво правиш? Добре, и веднъж, са втори път, айде. Сега не забравяй, че караш Subaru, не дей да го натискаш толкова. Да не се вдъхновявам. Да, да, много пъти ще караш. Да, един път, колкото толкова, моля ти се, не прекаляй. И от българска страна, за момента една от най-добре завиващите и управляеми автомобили. Рали. Или по-скоро за завойчета. Ford Focus RS. Бате, бате. Първия 4 по 4. Бате, гле. 5 местен. 5 врати. Акрапович генерация. То според мен е баяна помпам. Това Ferrari е известно, че е с 12 цилиндров двигател предно разположен. Затова е много скъпо, затова е много мощно и още по-интересното е, че е GTO версия. Най-скъпата и най-високата, с карбонов покрив. Тук е най-важният момент, всичките се трупат къде? Пред монитора да видят кой какво е направил. Първият Huracan е на 2771, Porsche-то 25-2 секунди по-назад. Пак третия Porsche и чак четвъртия Mercedes. AMG GTR. А че, ако искате, сте пръв и така да не правите едно неща, едно Huracan, че ще си вземете да сте спокойни. Импрезата е на 20-то место, бие Porsche-та, бие Росмицата, бие GTR-а и гати си. Бие Corvette-та, M2-ките ги бие, M4-ките бие, RS6-цата пада. Обаче най-яквото е, че нашия Corvette българския бие гръцкия. И то с едно 7-8-9 места.
което е окей. Okay. Това беше от Race Track Experience 2018 година. Беше яко, яко бегачки. Може би най-хубите и най-скъпите, не може би, а най-хубите и най-скъпите и най-бързите коли в Гърция и България бяха на Серес. Днеска видяхме кой какви времена даде, кой какви проблеми имаше, кой как се състезаваше. Зелената работа днеска даде най-добрите времена. Утре сутринта ще бъде по-хладно и за турбоколите ще още по-разкошно. Гледайте ни, лайквайте ни, шервайте ни brichka.com, Facebook, YouTube, Instagram и какво трябва да правите. Тия всичките, ако си бяха взели бричикарта, щеше да им е по-ефтино, ама ако са в България. Защото бричикартата в Гърция не важи. Това е положението. Аз отивам да догледам състезанието, а вие ако можете посещайте такива яки места, защото е яко. Нещо се случва тук, пище, алармата явно не го запалиха и дойдеха да си го вземат. Мурсиелагото беше една от най-бруталните коли, когато направиха, но явно се оказа доста проблемна, защото честно да ви кажа, всичките са си все проблемни, е така. Не знаеш, че тия коли минават най-много километри на репатрация? Да. Точно са километри ще има. То доста сериозни, там нещо натиснаха. Така е. Има и хубава страна, не сменяш гуми, не се хъба. Много неприятно, ама какво да правиш? Драгна си. Дет се вика, на ход си отива.